Друг тип неволи пък имат и то в разгара на зимата в Добрич. Повече от 10 жилищни сгради в Добрич са оставени почти без вода. Слабото налягане в тръбите по високите етажи затруднява живота на хората. От кога е проблема и ще бъде ли решен скоро? Това ще разберем от Петромира Кирчева, която включваме сега. Петромира, здравей! Добро утро! Виждате, зад мен са се събрали доста хора, представители на различните блокове тук. Казват, че те са 10. А проблема от кога е, ще ни каже Галя Георгиева. Кажете, от кога всъщност няма налягане и как се справяте в тази ситуация? Добро утро, първо. Проблема е от септември миналата година. Вече положението е много критично. Проблема е с къпане, с готвене, с пране, започват да изгарят уреди и вече бяхме принудени да стигнем до телевизията, за да решим този проблем, защото наистина е много вече задълбочен. Доста сега време. С нас е майка на 3 деца. Кажете как се справяте в тази ситуация? Добро утро. Ми е много трудно, защото налягането постоянно се променя. Значи, докато тече топла вода, с малко теква студена, с малко теква наобратно гореща. И когато къпиш някой от 3 деца, нали, трябва постоянно ръката ти да е на водата, за да знаеш каква е водата, за да можеш да го дръпнеш случайно детето, защото то започва да пищи, защото или е много студена водата, или е прекалено гореща. Казахте ми, че електроуреди са изгорели при вас. Да, при мен е бойлера големия и малкия отказа. Очаквам сега пералнята и съдомяната по същия начин, защото налягането е никакво. Той не е един месец, не е една седмица, той вече колко месеца продължава. Търсили ли сте ВИК и какви са отговорите, които получавате? На подаден сигнал на тяхната страница, дори на имейл, никакъв отговор. Точно никакъв. Дори не ми отговориха, ще погледнем нещо, нищо. С нас е и представител на ВИК, началника на района, господин Янко Димитров. Чувате какво казват тук хората. Кажете какъв е проблема и кога ще бъде решен. Че при нас има подарен сигнал. Пратили сме екип, който е замирал налягането, мисля, че на 9-ти блок. Имаме колеги, които живеят в съседните блокове. Още съм говорил с всички. Единият ни колега е на 13-ти етаж. В 9-ти блок. Но 6. Тук виждате, да, виждате, че са хора от различните блокове. Кажете, изчакайте секунда само. Кажете какво ще направите, защото тези хора не случайно са. Тим екип ще се реагира, може проблема да е вътрешен. Ние казваме, че... Ами, ние пък чухме точно обратното, че проблем има в хидрофора. След смяна на някаква част, сега аз не разбирам, но след смяна на някаква част, частта е сложена някаква друга, която не е оригинална, или как да кажа, не знам, и която явно ни тласка нужния дебит за нашите блокове. Промяна в налягането има, дори пералнята се е променила звука, когато дърпа вода. Това не е нормално. С хидрофора имаше проблеми с горя двигателя. Ние сме сменили само двигател. Разбрахме, че има някакъв проблем. Но пак ви казвам, проблема може да е вътрешен. И така, чувате, тук малко градуса на напрежението се повиши. ВИК не могат на този етап да кажат какво се случва. А тук хората казват, че представители на 10 блока наистина страдат и не могат от тук нататък да издържат при това положение. Петромира, благодаря ти. Достатъчно много хора страдат в този момент. Живота им е труден и достатъчно дълго, смятам. Хората описаха, че от месец септември са техните неволи на чисто битово равнище. Те не могат да живеят по нормален начин. На всичкото отгоре ще трябва и да плащат за това, защото много електроуреди вече са повредени. Продължаваме да следим този случай.